Да направим ли трансфер на замразен ембрион или трансфер на пресен ембрион? Отново един важен въпрос, който обърква много хора. На етапа, до който сме стигнали при инвитро оплождането, замразяването на ембриони, всъщност ни предоставя големи предимства по отношение на лечението и проследяването. Обикновено няма разлика в успеваемостта на имплантацията между трансфера на замразен ембрион и трансфера на пресен ембрион. Пациентите, подходящи за пресен трансфер, обикновено са в млада възраст. Нямат проблеми като овариален хиперстимулационен синдром, ако няма да правим генетичен анализ, ако кръвните изследвания, дебелината на ендометриума, матката и всичко е наред, можем да направим пресен трансфер на ембриона. При кои случаи замразяваме? При пациенти, които не са подходящи за пресен трансфер, при пациенти с риск от хиперстимулация, при пациенти, при които може да използваме ембрионите за бъдещо дете, или при пациенти, които казват: не, в момента не планирам бременност, но тъй като съм млада, искам да запазя ембрионите си, за да увелича шансовете си за успех в бъдеще, можем спокойно да замразим ембрионите. Процедурата по замразяване на ембриони, когато се извършва в добра лаборатория, не нанася никаква вреда на ембриона